Дали да не си тръгна утре? Ще имат ли против изобщо? А ще стигне ли някога до този Дунав? Какво пък иска сега? Баба Ана е починала. Току-що разбрахме. Какво? Сестрата на баба ли имаш предвид? Къде? От какво? В болницата сърдечен удар. Въпросът е, че погребението Става ми толкова тъжно от тези погребения. Утре и ние ще ходим. Наистина не ми се иска. Това съм го чувал и преди. Ако говориш за миналата година, тогава ме нямаше. Нямаше как да се върна при такова кратко предизвестие. Сега си тук, нали? Няма значение. Няма да стоя да издържам цялото това лицемерие. Така или иначе, баба Ана вече я няма. Нали за това са близките да се подкрепят в такива моменти? Така ли? Не, че близките някога са ме подкрепили. Връщам се в София и толкова. Ама да, разбира се. Ти нали винаги това правиш? Поне не съм пристрастена към отрова. Ау, да, извинявай. Забравих, че ти си олицетворение на самото съвършенство. Да, достатъчно съм интелигентна, за да не се събирам с идиоти. Що дойде изобщо? За да ви видя. Кой е лицемерът сега? Добре, ще дойда на проклетото погребение. Не, те ми липсват. Не и града. Едно определено време ми липсва. Въпреки, че все още обичам Дунава, прохладата на летните бури и дори комарите, които летяха в очите ми, когато карах колелото си. Къде ли е сега? Последния път гумите му бяха спаднали напълно. Реката, лятото и колелото, които ми липсват, не са от днешно време обаче. Сега всичко ми изглежда някак чуждо. Те са от времето, когато баба Лена все още беше жива и всеки ден ме питаше какво предпочитам за закуска. Или когато с Емил карахме колело до пристанището и дебнахме рибарите там. И след това той отиде на летен лагер с новите си приятели, идиоти, които слушаха ужасна музика. Не мога да повярвам, че все още слуша същото. Тогава вече ме беше страх сама да карам колело вечер. А Емил се върна съвсем различен. Дали гневът, че ми причини толкова самота и толкова скука ме караше да го виждам такъв? После вече не исках да прекарвам лятото тук. Време. Всички са облечени в черно. Като че ли има някакво значение. Никой не казва каквото мисли.
Толкова ми е тъжно. Дори не я харесвах особено. Не ми разрешаваше да пипам нищо в нейната къща преди да навърша 11 години. Ако искаш да си тръгваш. Мога да закарам по София. Дали наистина се е радвала на живота? Да свърши някои нещата ми бързо. Какви неща? Искаш ли да тръгваш или не? Ще почакам тук. Добре. Изобщо не беше каквото очаквах. Но това, което ми липсва, вече не съществува. Ами ако чакам това време да се върне при мен? Ами ако никога не стане? Чао, бабо. Чао. Чао, чао. Всичко хубаво. Всичко хубаво. Емилия, обади се като пристигаш. Добре. Незабравима ваканция. Представата ми за незабравима не включва погребения. А какво включва? Карането на колело беше хубаво. Още не е късно. Вече сме тръгнали. Не съм виждала колелото си от цяла вечност. Съмнявам се, че ще става за каране изобщо. Все ще става. Мислех, че майка го е изхвърлила. На косъм беше. Каквото къде е? Сега ще намеря от някой.
Аз ще взема гъбата, няма проблем. Чао. Това честно ли е? Зависи какво се събираш, нали знаеш?